Jaz sem Richard, Avstralija, Melbourne. Aj, čim vreden, jaz sem Marko. Odavde. Povni kući, odavde. Jaz sem Marko, stoji si tuka. Sada si tuka na Gudalene? Imaš tuka, 200 kilometri novaci. 200 kilometri, a ne? 200. 20 ли кут? Брате, 220. Татко ми беше директор на рейка. Да, ме пали сега, също ще бара да стане. Татко ми много крадеше. Само че се кради, нека се кради в пожарата. Крадеше, како викате левоницата му ронати. Крадеше и майка ми нагаля го викаше двеки. Двеки му вели, вземе партаните и права Австралия да се одиме. Взяхме партаните и права Австралия, а татко му забрани да краде, му вика, не сме да краде. Само да кажеш, запад ти одиш? Джел. Джели ти одиш? Марко, jaz, sinoča, si spomnite da je grlo ovde? Grlo, da se makar primata, ladno? Ladno? Ne Marko grlo, kako se čupete za raketa? Grlfriend. Girlfriend, girlfriend тука Марко. И он се kako se vika tumbe kafe. Моментно. Taj momicът и та ти била мажена. Той ги тайна. Ти била мажена. Ето сбора, памощи сбора. Тя те види мажът ти. Сигурно падна нека, голема тема шелута. Не Марко, не имам това тея. Баджан Ганов. Кажа го ти са? Получи Ганов по комунизата ни и му вика. Стой на страна, отике пукам, той ной. Ной! Стой на страна, отике пукам, той ной. Пукам, ной, пукам, бау! Ето си Марко. Губи, без nervous. They get this Marco, nervous. Okay, take the association Marco. Учукай ме на пейсо Марко. Нека ти ни търка Марко. Шома толкова не кажа! Nervous. Нервозен? Nervous. Кажа ти, сама ли си, накъде да ми кажеш, че Другия ден Марко маш гледа така как се вика то. Divorce, Marco, divorce. Он не милици на дитка, ама ти не видиш. No, Marco, take the association, Marco. Ой, тук ще да жена. Те не шопай тая. Ти са джандарска? Те ми на написано я знам Да, не. Говорите Титаника чукчукане. Как там на Титаника не да чукане? No nervous, Marco, no nervous. Чукчукане. In the middle, среде. И чукали двата сплит, Марко. Двата добровига! Окей. Спакете порталите двата по дом. Ти те разбери. Той е диворс, Марко, видиш? Виж колко се стичи македонски и английски отново. Да ми туриш, Марко, на скотч. Скотч? Нема скотч. Виски. Не, това ти е добре, виски да. Нема виски. Окей, Марко, окей, рум бъде. Рум не има, бедрум има достатъчно и там. Окей, Марко, окей, не трябва нищо да ми дивни кофи. Кофи има, не трябва ти да ми ги дойдем. Напите чаши. Не, Марко, такви кофи. Кофи за дринка и не, Марко. За дринка. Църното си го мешаш на вайза, що е? Кафе, кофи, Марко. Кафе. Добро, Марко, добро, не мора нищо. Дивни вара. Тя вара една, човек вара. Вара, Марко, станеш да бачиш опити. Помогите. Шуп. Вода. Вода, Марко. Вода, сказам ти да правиш. Аз ти някакъв Той си вода. Вода. Не разказвам, че окей. Монтана? Ти се върта му на субсидираш. Не виж ако да не е кафе от къщепката, Марко. А да не е къща. Бати, ти плалевати. Ти мислиш, ке заминим Австралия, ке забора македонскио.
Stușnicele! Para, spuci Dima, para nu baby, oare? Tu... Aha. O spincă la mine. Oamenii și filtoi te vrei? Care face ăsta meu? Oameni!